Специално поздравче за всички вярващи, братя и сестри, защото нашия Бог е жив. Амин. Здравейте, приятели! Искам да ви запозная с последното време, в което живеем. Ще дойдат много лъжливи пророци, които са облечени в овчи дрехи, а в същото време са вълци грабители. Искам да ви предупредя с тази песен, че християнството не е игра. И не можеш да се криеш за твоето служение. Всеки един носи отговорност за това как служи. Ще ви споделя една тайна. Дарбата няма да ви спаси. Как ще познаем лъжливите пророци? Исус каза, те се познават от плодовете им. Не всеки, който казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, а онези, които вършат волята на Отца, който е на небесата. Много хора ще се оправдават, като казват, Господи, Твоето име пророкувахме. Господи, бесове изгубахме в Твоето име. Даже и велики дела извършихме в Твоето име. Но за тях отговора е, никога не съм ви познавал, идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. Оригинално. Оригинално от DJ Ради Генерала, най-добрия в България. Специално поздравче за всички вярващи, братя и сестри, защото нашия Бог е жив. Амин. Добри плодове.